Щастие ти на мен пожела, ето днес ти ме виждаш така. Татко ти своя син го поздрави, на жена случиле. Първия момент се влюбих в теб, от първия момент те пожелах. Разбрах, че ти си моята съдба, от Бог за мен създадена. Ще бъда с тебе в добро и зло, ще плачем, ще се смеем заедно и няма аз да те предам. Света в ръцете ти ще дам и на сватбеният ни ден с бяла рокля ти пред мен, сватбен бус танцувай с мен. Най-щастливият ми ден, най-красивият момент, сватбен бус танцувай с мен. Ако един ден се умориш и не знаеш как да продължиш, ела на рамото ми поплачи, аз ще целувам твоите очи. Когато дойдат в живота хубавите дни, когато дойде в живота радостта, не забравяй, моля те, помни, обичам те завинаги. Днес е сватбеният ни ден, с бяла рокля ти пред мен, сватбен бус танцувай с мен. И през всички каза да, да си моята жена. Казах да на любовта. И на сватбеният ни ден, с бяла рокля ти пред мен, сватбен бус танцувай с мен. Най-щастливият ми ден, най-красивият момент, сватбен бус танцувай с мен.
Съберете се малко за снимка. Спрете малко. Хайде, викай кума и кумицата ги викай. Айде, куме! Айде, кумице! И кума. И двамата. Още, дяла. Давай. Спрете малко на снимка. Спрете малко. Съберете се за снимка. Съберете се за снимка. Да се, чакай малко. Върни настрани. И ти. Съберете се. Пусни я, пусни. Пусни я. О. Да поведеш корото. Стане, ще стане. Хвата малко. Съберете се да минат. Още малко. Ако искаш снимка, между тях застани. Съберете се за снимка. Направо ще влизате ли? Айде. Точно часа. После се снимаме тук. Добре.
Уважаеми младоженци, свидетели и скъпи гости, добре дошли в ритуална зала при община Пазарджик. Днешният ден е специален за всички нас. Христо Ангелов и Славка Ганева са заявили писмено в община Пазарджик своето желание да сключат граждански брак. Документите са прегледани и уточнени и гражданският брак може да бъде сключен на законно основание. Съгласно изискванията на Семейния кодекс на Република България, е необходимо пред мен като длъжностно лице по гражданско състояние и пред вашите свидетели да потвърдите устно своето съгласие. Славка Ганева, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Христо Ангелов? Да. Благодаря ви. Христо Ангелов, вземате ли за своя законна съпруга Славка Ганева? Благодаря. И свидетелите Георги Маринов и Любка Колева. Убедени ли сте, че младоженците се познават достатъчно и по собствена воля сключват този граждански брак? Да. Благодаря ви. Съгласно предоставените документи в община Пазарджик и в изпълнение на вашето желание е съставен акт за граждански брак. Моля да го подпишем. Славка, заповядай. Благодаря. Христо? Благодаря. Заповядайте. Ето сте вие. Благодаря. Георги? От името на кмета на община Пазарджик обявявам гражданският брак между Христо Георгиев Ангелов и Славка Пламенова Ганева за законно сключен. Честито! От този момент пред държавата и обществото вие сте семейство, съпруг и съпруга. Любовта е да помогнеш, любовта е да дадеш. Тя е надежда за ново начало, утеха, мечта. Любовта е да дадеш душата си за другия без жал и да забравиш, че си я дал. Скъпи младоженци, всички мечтаем за любов. Искаме час по-скоро тази вълшебница да застане до нас и да ни направи по-щастливи. И както пръстените нямат край, така да няма край и вашата любов. За да бъде връзката ви още по-здрава и по-силна, като символ за вярност и обвързаност, нека размени брачните хълки. Моля Христо да вземе пръстена за своята съпруга и я постави на ръката й. Честито, Славка! Моля, поставете пръстена на своя съпруг. Честито! И нека бъде обич Божи! Тостове ще има много за напред, но днешният е най-важен. Дигнете чаши и отпийте глътка пенливо вино за ваше здраве и за чудото, което ви е свързало, наречено любов. На здраве! Аплодисменти за първата на здравето на малата среща.
бъдете заедно, остарявайте заедно и преживейте в мъдрост един щастлив и спокоен семейен живот. Запазете винаги вярата, надеждата и мъдростта. И на вас, госпожо Ангелова, ви връчвам документа за сключен граждански брак. С пожелание да съхраниш както него, така и щастието и любовта в семейния дом. Нека вашето семейство да се множи, близки и приятели да са до вас. Честито, Славка! И сега нека видим първата брачна целувка за семейство Ангелов и Горчиво! От името на кмета на община Пазарджик ви пожелаваме весел празник. Нека животът ви бъде като меден месец, а любовта достатъчно силна, за да оцелее във времето. Честито още веднъж! Свидетелите може да поздравите младото семейство. Поздравете с кумовете си. Айде оттам насам, айде! Ми носи я! Горчиво! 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 Искам да честитя този тържествен момент, този тържествен празник на младото семейство и Господ да ги благослови. Амин! В този момент това младо семейство показват един пример, образец, който трябва да следват всички по целия свят. Защото добре е, когато се омъжат, оженят, едно семейство се задуми да има и граждански брак, и венчавка. Това е закон от Бога. За да може да не са незаконни, а да бъдат законни пред Бога и човеците. Амин! Амин! Така че поздрави за младото семейство също. Познавам ги и двамата. И двамата са чудесни. Единият от тях ми е роднина, Булката. Бог да я благослови. Но това не означава, че не уважаваме и младоженника, защото ние сме си в Бога, братя и сестри. Така че Господ да благослови близките, роднините, които сте тук и сте отделили това време, за да може да участвате, всички да участваме в това важно събитие, бих казал събитие, което е толкова важно, че е решаващо съдбата на младите. Нека Господ да ги благослови. Така, както винаги, така и сега ще се помолиме първо за младото семейство, след което ще чуем какво казва Бог относно брака, какво е мнението на Бог и после ще продължим нашия празник. Нека да се изправим да се помолим малко. Отче, благодариме Ти за това семейство, което са в Божия дом, в църквата в село Огняново. Благодариме Ти, Господи, че Ти ги съчета. И Твоето Слово казва, това, което Бог е съчетал,
човек да не го разлъчва. И ние вярваме, че този закон е от Тебе. И ние, Господи, Ти благодарим за това семейство. Нека Твоята благодат и Твоята милост, Татко, да бъде върху това младо семейство. И да имат деца, потомство, които, Господи, тя да роди от мъжа си, за да може да растат на Божно потомство и цялото потомство да бъде в Христа Исуса, нашия Господ, за образец и пример с живота си пред целия свят, за да се покаят всички, които още не са повярвали, за да се спасят чрез името, дадено под небето Исус Христос, на когото е цялата слава, а ние казваме Амин. Амин. Може да седнете. Христо и Славка вече са подписали брак, нали? Обаче те искат и Божието благословение, Божието благоволение, защото това е било подписането пред властта, а това е пред Бога. Първо Бог, после властта. Но не е грешно, че подписахте, защото такъв е закона в България, така че те ще бъдат узаконени и увенчани от Божията сила и днес точно в колко е? 4 без 20 ден. Днес Бог ще ги благослови, но вижте на колко сте години Христо? 31. Славка 33. Ами тя е на Христова възраст, да ви кажа. Христовата възраст. И това е чудесно. Виждам, че се вълнуват много младите. А па и ние се вълнуваме, нали? И Бог да благослови този момент, в който те ще бъдат съчетани в едно. Защото Бог, каквото е съчетал човек, да не го разлъчва. И те сега ще поемат един много дълъг път пред Бога, път на благословение, път увенчан с сила, с славата на Бога. И ги благославя още сега да имат този дар от Господа в мир, смирение, благодат и когато в житейския път срещнат проблеми, заедно да ги решават. И когато Славка види, че Христо е ядосан, да каже: чакай да мълча, да не го ядосам. И когато Христо види, че Славка е ядосана, да каже: чакай да мълча, да не се караме, но да не е ядосан. Нали това го правим всеки ден? Всеки ден в нашите семейства ние. Това е търпимост. Мир и търпимост и разбирателство. За да може да има мир и живот, защото вие знаете, че два остри камъка брашно не велят. Нали така? Така си. И така. И по реда на Божието Слово, знам, че те се обичат, но аз съм длъжен като духовно лице пак да питам. Иначе аз докато не чуя, че те се обичат, няма право да ги венчавам. Искате ли да ги питаме? Вие сте свидетели. Особено кумовете. Добре. И когато ги питам, вие, след като кажат те да, обичаме или много, както им се дойде отвътре, вие сте длъжни да ръкопляскате за тази любов тяхната. Така че да тръгваме. Христо, пред Бога и пред кубовете, пред всички, те питам: обичаш ли Силвия? Славка! Извинявай, Славка! Обичаш ли Славка? Славка, да. Много. С нощи се молихме за Силвия, за нашото момиче, за това се обърках. Но тя е Славка. Добре, а сега, Славке, обичаш ли Христо? Да, много го обичам. Така, според моят часовник, за Славка сте ръкопляскали повече. И за това сега да ги изравним, започваме от начало. Христо, обичаш ли Славка? Да, много и Не, почти са изравнени, но Славка трябва да е малко по-напред от него.
Славке, обичаш ли Христо? Да, обичам. С една стотната минава, няма нищо. Така че, нека това, което казахте пред Бога, че се обичате, да бъде завинаги. Амин. Не, че няма да има бури в живота. Бог не е казал, че няма да има бури. Къща без дим няма. Но Божията воля е, когато дойдат бури, да стъпите върху бурите и да вървите напред. Амин. Да се обичате, както се обичате, да си прощавате и за бъдеще, когато ще имате деца. Амин, казвате. Амин. Дай Боже. И те да ги научат в Божия път. Амин. Аз познавам Христо, той е много добро момче, познавам и Славка, и тя е добро момиче и съм сигурен, че Бог ги е събрал. Амин. И роднините имате пълно право да се радвате на това Божие дело. И така, искам да отвориме малко и Библията, 31 глава на Притчи, да прочетем малко и от Библията и после, вие представите си сложихте там, нали? Добре, няма проблем. Тук ще ви венчаем. Дигни още малко. Още. 31 на 19. 19 стих. Хайде, слушайте. Още малко свали. Дай, да не е на 15 само. Още малко свали. Дай, още малко. Знам, че Бог мисли само добри неща. Амин. Амин. Кой може да намери добродетелна жена? Според вас кой? Христо е? Ама вие не сте активни. Кой може да намери добродетелна жена? Христо е. Ето го Христо. Младоженника. Бог да го благослови. По-развълнуван не очах. По-развълнуван не очах. Да. Защото тя, Славка, защото тя е много по-ценна от скъпоценни камъни. Така ли е? Така е. Сърцето на мъжа и Христо уповава на нея и не ще му липсва печалба. Амин ли казвам? Амин. И вижте, тя ще му донася добро, а не зло. През всичките дни на живота си. Търси вълна, лен и работи със ръцете си това, що й е угодно. Тя е като търговските кораби. Донася храната си отдалеч. При това става доклее още нощ и дава храна на дома си и определената работа на слугините си. Разглежда нива и я купува. От плода на ръцете си сади лозе. Опасва кръста си със сила и уякчава мишците си. Като схваща, че търгуването й е полезно, светилникът й не угасва през нощта. Тя туря ръцете на вретеното и държи в ръката си хурката. Отваря ръката си на сиромасите, да, простира ръцете си към немотните. Не се бои от снега за дома си. Славка, страх ли те от снега? Ето и тук го пише така. Не се страхува. Не се бои от снега за дома си, защото всичките й домашни са облечени с двойна дреха. Прави си завивки от дамаска, облеклото й е висон и морав плат. Мъжът й е познат в портите, когато седи между местните старейшини. И дигни още малко да видиме. Така, стига. Сила и достолепие са облеклото й и тя гледа весело към бъдещето. Това означава, че когато дойдат бури в живота, каквито и да са, от какъвто и да е характер, тя и Христо, винаги Славка и Христо ще гледат позитивно към бъдещето и ще кажат, и това ще мине. Дойде буря, и тя ще мине. Дойде проблем, и това ще мине. Защото, ето, тя гледа, къде беше? Отваря устата си, да. Тя гледа весело към бъдещето. Добре внимава в управлението на дома си. Хляб на ленност не яде. Аз знам, че тя не е мързалива. Нали?
Тя е работна и Христо е работен. Чуйте, чадата и стават и я облажават. И мъжът я хвали. Христо хвали Славка. Как я хвали? Ето вижте как. Много дъщери са се държали достойно, но ти надмина всичките. И ние всички казваме Амин. А сега, това беше за Славка, нали? Господ дава това за Славка. Какво казва Бог обаче и за Христо? Ето какво казва Бог за Христо. Казва: мъже, любете жените си и не се огорчавайте против тях. А на жената казва: жени, покорявайте се на мъжете си, за да може да нямат препятствия в молитвите си и в живота си и децата, които утре ще им даде Господ. Амин. Така че Славка винаги трябва да знае, да помни, че той е глава. Той е глава на семейството. Мъжът е глава на семейството и тя винаги трябва да му се покорява с любов, нали? А Христо да я обича. Ако така живеят по това правило, уверявам и според Словото на Бога, те ще бъдат едно бъдещо, хубаво, благословено семейство от Бога. Амин. Дай Боже, Господи, не се така да са рожбите. Амин. И ще имат и деца, и от техните деца даже ще гледат деца. Дали пророкувам ли? Да, пророкувам. На тях за живот и за благословение. Така, скъпи приятели, сега ще се молим и за тях. Ще се молим за тяхното благословение и това, което пак казвам, Бог е съчетал, човек никога да не го разлъчва. Нека да се изправиме сега. Първо Христо повтаря след мене. Първо Христо повтаря след мене, а ние всички се молиме. Христо, повтаряш след мене сега. Господи Исусе, Господи Исусе, благодаря ти за Славка, благодаря ти за Славка, че ти ми я подари че ти ми я подари в живота, в живота, за да ми донесе радост, за да ми донесе радост, щастие щастие и благословения. и благословение. Тя ще роди моите деца. Тя ще роди моите деца. И аз вярвам, И аз вярвам, че ти си ни благословил. че ти си ни благословил. И те моля, И те моля, благослови ни пак. благослови ни пак. Обещавам, Обещавам, че от днес че от днес ще се грижа за Славка. ще се грижа за Славка, Да бъде винаги добре, да бъде винаги добре, спокойна и радостна. спокойна и радостна. Обещавам, Обещавам, че и в лоши и хубави дни че и в лоши и в хубави дни ще бъдем заедно ще бъдем заедно и винаги ще се старая и винаги ще се старая Славка да бъде добре, Славка да бъде добре. със здравето, Със здравето, в дух, душа и тяло. в дух, душа и тяло. Отче, Отче, в името на Исус те моля. в името на Исус те моля. Всичко това. Всичко това. Амин. Амин. Сега Славка повтаря след мене. Господи Исусе, Господи Исусе, обещавам обещавам пред Тебе, пред Тебе, че винаги ще бъда покорна на Христо че винаги ще бъда покорна на Христо и ще се грижа за Него и ще се грижа за Него. и в хубави и лоши дни ще бъда с Него. И в хубави и лоши дни ще бъда с Него. Няма да го изоставям Няма да го изоставям. и децата, които ще му родя, И децата, които ще му родя, ще ги отгледам ще ги отгледам като набожно потомство, като набожно потомство, докато смъртта ни раздели. докато смъртта ни Ще бъдем заедно с Христо ще бъдем заедно с Христо. и да го обичам И да го обичам. и да го почитам. И почитам. Обещавам Обещавам пред Тебе, Боже, пред Тебе, Боже. в името на Исус. В името на Исус. А ни казваме Амин. А сега сложете си ръката, Христо. Отче святи, благодаря ти за това семейство. На основание на Твоето Слово, което прочетохме, на основание, Татко, и на тяхната вяра в Бога, и на основание на тяхната любов един към друг, Господи, според властта и силата, която си ни дал, която си ми дал, Господи,
В името на Исуса сега аз ги обявявам за законен съпруг и съпруга. Амин. И нека Христо и Славка да бъдат винаги заедно. Ти да ги благословиш, ти да ги опазиш, татко. И в хубави нощи дни да бъдат заедно, да побеждават всяко зло и всяко нечисто. И дяволът да бъде далеч от тях. И Господи, ти бъди близо до тях. В името на Исуса, зная, Боже, че те се вълнуват сега и сърцата и душите им, за това, че са в Божия храм. И ние се радваме, татко, и те молиме това, което Бог е съчетал, човек да не го разлъчва. Ние ги благославяме и те молиме, татко, да ги опазиш и съхраниш, докато ти дойдеш и да ни вземеш на небето. В името на Отец, Синът и Светия Дух, молим всичко това и всички казваме Амин. И може вашите аплодисменти така. Може да седнете, още малко и завършваме. Още малко и ще свършиме. Много ли продължихме? Мисля, че То винаги е добре пред Бог. майката, родителите по-точно, ще ги благословят тук пред камерата, да им пожелаят най-хубавото, което предстои в живота им. И след това ние, нали, ще също и клубовете, това, което искат да кажат. И след това нашето тържество ще завърши малко кратко но е много хубаво. Амин. Добре, ти си майката, предполагам. Да, виждам, че си приличате. Нека майката сама ли си? Сама съм. Добре, може да дойдеш тук и да благословиш младото семейство и да те хване и камерата. Защото това остава вечен спомен. Пожелай им нещо. Пожелавам на двете си рожби да бъдат благословени от нашия жив Бог, къде си пролял кръвта си заради нашия гени Бог. Да бъдат благословени, да има смирение, да имат любов, щастие и да върват се напред и никога да не се делат. И да ме радват дълги години и Бог да им даде рожбичка, да ги пази Бог, да ми ги закриля. Бъдете ни благословени, сине. Амин. И ти бъди благословена. И ти бъди благословен, брат. Благодаря. От другата страна, майката, нека и тя да дойде да заповяда. И тя не е самичка. Тя е състав. Татко. Елай тук. Аз не го познах, напротив да го познах. Ето и родителите на Славка, и те да ги благословят и по една целука безплатна ще си възможно. Хайде, Пепа. Халелуя! Отче наш, който си в небеса, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, както на небето, така и на земята. Боже, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Боже, сега заставаме пред Тебе и отдаваме изцяло това младо семейство, Боже, в Твоите ръце, Татко Небесен. Ти да ги контролираш, Боже. Ти да ги управляваш, Боже. Ти, Господи, с мъдрост, Господи, да им дариш, Господи. С Твоята огромна любов, Татко Небесен. С Твоята милост и с Твоето помазание. И най-вече, Боже, Ти благодаря за всичко едно. Благодаря Ти, Боже, това щастливо семейство. Да подариш и да подадеш от небесата, Боже. И да посещат Твоето присъствие, да чувстват, Боже, че те, Боже, ще чувстват, че Ти ще им дариш рожбата, Боже. Амин. И да благословиш този дом, Боже, винаги да служим за Тебе, Татко Небесен. И да хвалим Твоята слава, Боже, че си имаме рожба, изпратена от Твоите рожби, Татко Небесен. Нека Твоята ръка да помаже, Господи, това семейство, Боже, да помаже тази църква, да помаже да има любов, да има сила, да чувства всеки помазание, да чувства всеки докосване, да чувства всеки едно Неговото присъствие сега, Боже. Мини от сърце на сърце, Боже. Нека тези братя и сестри сега да им пожелават от Тебе, от Твоите уста, от Твоите устни, Господи, с любов, с истински път, Твоето Татко Небесен. И най-вече пожелавам този дом, тази църква,
на брат Михо домът, целият дом на брат Серго, Боже, Ти ги благослови, Господи, Татко Небесен, с децата, с внучетата, Боже, Татко Небесен, винаги да са примерни пред Тебе и както са примерни, и винаги с сила, любов, и още, Боже, от Тебе да има повече за тях. Благодаря Ти, Господи, Татко Небесен, за всичко едно и Те моля, Боже, Татко Небесен, да е всичко с любов, помазане и с докосване сърца тук. Амин. Сега пожелай нещо. Да са живи, здрави, благослови ги. Те благослови от мен с любов, разбирателство и най-вече Бог да ви покаже истинския ви път да поемете и Бог да ви контролира с вашите деца. Амин. Айде сега и бащата да ги благослови. Благослови да си живеят така и винаги да са весели. Амин. И на финал искам и аз да ги благословя, да са живи и здрави, Господ да ги води винаги, да ги опази, да ги съхранява и прилагам кръвта на Исус върху тях, за да ги пази и тях и децата им. И на финал искам да кажа благодатта на Бога, любовта на Бога и общението на Святия Дух да бъде с тях и върху тях да ги пази, както и върху всички вас. И ние казваме Амин! Бъдете живи и здрави, от нас знаете, бъдете благословени. Ние много ви обичаме и сме заедно с вас, както сега в този момент и винаги ще бъдем с вас. Във всичко. Браво. Както преди малко, ние винаги се молихме за вас и сега знаем нуждата ви, знаем какви сте, ви сте прекрасни хора. Радваме се, че живеете по такъв начин, следвате Божието Слово и да Боже винаги да е така. И се молим за вас да живеете един скромен, прекрасен живот. Амин. Момичката, Момичетата ще пожелавам най-прекрасната мечта на една жена да бъде майка. Амин. Това е най-прекрасното чувство. Амин. Ти го пожелавам от все сърце да го имаш, да се радваш, да обичаш и да се обичате. Бъдете благословени и до нови срещи! Ама защо? Ами като се роди бебето, нали тук ще? Ради!
Славке! Спрете се малко. Съберете се. Съберете се. Едно, и малко високи, малко баса надолу. Хора ти пусне, хора ти пусне. Кажи хора ти. Ради турско хоро. Айде да вращате на хората. Айде специално за водачите. И давай готината бухта.
Cadê a música? Saudade ne yapacağım Sigul kadar bu kabe Maritoni saksifoni be Senada nasfata zamiloni be Agora que ele nasceu, vai Нека ни говорите, нека да си спорите за нашите пари, за нашите коли, като на нашите деца. Сватбата няма да има на света. Моят мъж е оборотен, интелигентен и грамотен, цар на купона, шампиона на сезона. Мъжа ми се обади, на оркестър косари, музиката гали, пали ми душата пали. Ето идва тук сватбарите, душите и сега ще им запалиме. Виждате ли тази пачка в кома? Има супер модел, това е сватбата на годината. Айде всички хора да ви видя на крака. Не дейте да завиждате, не дейте да ни мразите, колкото можете, толкова правите, колкото държи куката, толкова слата ще ни подаря. Моят мъж е оборотен, интелигентен и грамотен, цар на купона, шампиона на сезона. Мъжа ми се обади, на оркестър косари, музиката гали, пали ми душата пали. Ето идва тук сватбарите, душите и сега ще им запалиме. Виждате ли тази пачка в кома?
sarna kupona Šampiona na sezone Mrša mi se ogadi Orkester posadi Muzika te gali Pali mir duša te pali Žene daje maneke Bukata je prosto super model Това е сватбата на годината Айде всички хора да ви видя на ръка Следващия поздрав веднага за моето семейство. Саша, пускай! Хайде, шефе! Да забравим и шефката!
диджей. Айде, един личен подарък. Един личен подарък от Германия за малото семейство. Пътувал е 4 дена това, Йорган. 4 дена е пътувал. Порасна. Айде, куме! Не се срамувай! Дай! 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 Кой? Кума! Решавай, куме! А, така! За кума! А, така, така! Няма да се плашиш! Вечерта е ваша! Виж да не ти пука! Дай! Дай! Покажи му! Яша! Айде са малко за шефката, за булката. Айде, колега. Давай. Важно е колко Айде продължаваме за шефката. За шефката, шефката! За Славката, Славката! Шо, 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 шо! Айде, шефе! Гола вода си бе шефката, шефе! Гола вода си! Айде, продължаваме с поздравите за кума, за младото семейство и за всички играещи. Шефката, шефката! Айде, шефке! Яша, шефке, яша! Можеше, можеше. Айде, калашни! Свири за всички от Добрича на оригинална Дулама! Айде първо за мокрещанците! Дай! Дай!
Așa, bă, șefe! Sa! Sa! Hai să malco arabski ritmi. Cât să mecanite și sfârși. A făcturenetul e scâpul. A, dacă e foarte. Pescorine. Pescorine. Stau de mă părințile. Хайде, колега, приключваме с шефката. Хайде, продължаваме да всички играещи. Дай му, колега. Специално за водожемниците. Хайде, продължаваме за моето семейство. Диджей Ради! Бокалони!
Часовникът ти така, а тебе пак те няма. Искам да си с мене, само с мене ти до края. Часовникът ти така, а тебе още те няма. Искам мило мой да си с мене ти до края. Браво, браво! Сега да искам да ви питам нещо. Тортата какъв вкус има? Много сладко. Много сладко. Дай им колко горчиво може да стане. Браво! Браво на моето семейство! Няма правила. Твоя съм сега. Ти си слабостта. Тази нощ е наша, ще запалим и страстта. Рада тук е, само тук мангава. Само тук мангава, мобилото ке кадава. Рада тук е, само тук мангава. Само тук мангава, мобилото ке кадава. Часовникът ти така, а тебе пъти няма. Искам да се смене, само с мене ти до края. Часовникът ти така, а те още те няма. Искам мило мой да си смене ти до края. Часовникът ти така, а тебе пъти няма. Искам да си смене, само с мене ти до края. Часовникът ти така, а те още те няма. Искам мило мой да си смене ти до края. Браво на моето семейство! Но това семейство не е танцувало танц тази вечер. И затова Защо не танцувате? ще трябва да танцувате. Най-свещичка, мамо, ме не знае. Айде, тази песничка е за вас. Mo prvo tango, tu mi me quedaba. Allo dive, kas man me lava.
думите